Йоан 3 Между фарисеите имаше един човек на име Никодим, юдейски началник. Той дойде при Исуса нощем и му рече Учителю, знам, че от Бога си дошъл учител, защото никой не може да върши тия знамения, които ти вършиш, ако Бог не е с него. Исус в отговор му рече Истина, истина ти казвам, ако се не роди някой изново, не може да види Божието царство. Никодим му казва: Как може стар човек да се роди? Може ли втори път да влезе в отробата на майка си и да се роди? Исус отговори: Истина, истина ти казвам: ако се не роди някой от вода и дух, не може да влезе в Божието царство. Роденото от плътта е плът, а роденото от духа е дух. Не се чуди, че ти рекох, трябва да се родите изново. Вятърът духа, където ще и чуваш шума му, но не знаеш откъде иде и къде отива. Така е с всеки, който се е родил от духа. Никодим в отговор му рече, как може да бъде това? Исус в отговор му каза, ти си Израелев учител и не знаеш ли това? Истина, истина ти казвам, това, което знаем, говорим и свидетелстваме за това, което сме видели, но не приемате свидетелството ни. Ако за земните работи ви говорих и не вярвате, как ще повярвате, ако ви говоря за небесните? И никой не е възлязал на небето, освен той, който е слязал от небето, си речи човешкият син, който е на небето. И както Моисей издигна змията в пустината, така трябва да бъде издигнат човешкият син, да всеки, който вярва в него, да не погине. Но да има вечен живот. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя еднороден Син, за да не погине ни един, който вярва в Него. Но да има вечен живот. Понеже Бог не е пратил Сина на света да съди света, но за да бъде светът спасен чрез Него. Който вярва в Него, не е осъден. Който не вярва, е вече осъден, защото не е повярвал в името на еднородния Божий Син. И ето, що е осъждението. Светлината дойде на света. И човеците обикнаха тъмнината повече от светлината, защото делата им бяха зли. Понеже всеки, който върши зло, мрази светлината и не отива към светлината, да не би да се открият делата му. Но който постъпва според истината, отива към светлината, за да се явят делата му, понеже се извършени по Бога. След това Дойде Исус с учениците си в юдейската земя. И там се бавеше с тях и кръщаваше. Също и Йоанн кръщаваше в Енон, близо до Салим, защото там имаше много вода. И людите дохождаха и се кръщаваха, понеже Йоанн още не беше хвърлен в тъмница. И така възникна препирня от страна на Йоановите ученици с един юдейн относно очистването. И дойдоха при Йоанна и му рекоха, Учителю, Онзи, който беше с теб отвъд Йордан, за когото ти свидетелства, ето, той кръщава и всички отиват при него. Ян в отговор рече, човек не може да вземе върху си нищо, ако не му е дадено от небето. Вие сами сте ми свидетели, че рекох, не съм аз Христос, но съм пратен пред Него. Младоженецата, който има невестата, а приятелят на младоженеца, който стои да го слуша, се радва твърде много поради гласа на младоженеца и така тая моя радост е пълна той трябва да расте, а пък аз да се смалявам. Онзи, който дохожда отгоре, е от всички по-горен, който е от земята земене и земно говори, който дохожда от небето е от всички по-горен. Каквото е видял и чул, за него свидетелства, но никой не приема свидетелството който е приел неговото свидетелство, потвърдил е с печата си, че Бог е истинен. Защото той, когато Бог е пратил, говори Божиите думи, понеже той не му дава духа с мярка. Отец люби сина и е предал всичко в неговата ръка. Който вярва в сина, има вечен живот, а който не слуша сина, няма да види живот. Но Божият гняв остава върху него. Влизане Ако се не роди някой от вода и дух, не може да влезе в Царството Божие. Йоан 3 5 Ще прочета 8 глава от посланието към римляните и ще я свържа с 5 стих от Евангелието на Йоанна, 3 глава. Ако се не родите от вода и дух. Римляни 8 И тъй, сега няма никакво осъждане за уния, които са в Христа Исуса и живеят не по плъта, а по дух. Защото законът на духа, който дава живот в Христа Исуса, ме освободи от закона на греха и на смъртта. Онова, което законът не можеше да извърши, понеже беше безсилен поради плътта, Бог извърши, като изпрати своя син в плът, подобна на плътта на греха, да се принесе в жертва за грях и той осъди греха в плътта да оправданието изисквано от закона да се изпълни в нас, които живеем не по плът, а по дух. Защото оние, които живеят по плът за плътско мислят, а които живеят по дух, за духовно. Плътското мъдруване е смърт, а духовното мъдруване е живот и мир защото плътското мъдруване е връща против Бога. На закона Божий то не се покорява, нито пък може. А уния, които живеят по плът, не могат да угодят Богу. Вие живеете не по плът, а по дух, само ако духът Божий живее във вас. Ако пък някой няма духа на Христа, той не е Христов. Ако ли Христос е във вас, тялото е мъртво за грех, а духът живее за правда. Но ако духът на Онукова, който възкреси от мъртвите Исуса, живее в вас, то, който възкреси Христа от мъртвите, ще оживотвори и смъртните ви тела, чрез живеещия във вас Негов дух. И тъй, братя, ние не сме длъжници на платата да живеем по плът, защото ако живеете по плът, ще умрете. Но ако чрез духа умъртвявате деянията на тялото, ще бъдете живи, понеже всички водени от духа Божий са синове Божии защото вие не приехте духа на робство, да пак да бъдете в страха, приехте духа на усиновение, чрез когато викаме Ава Отче! Самият дух свидетелства на нашия дух, че ние сме чада Божи. Ако пак сме чада, ние сме и наследници. Наследници Божии, а са наследници на Христа и то само ако с Него страдаме, за да се и с Него прославим. Защото мисля, че страданията на сегашното време не са нищо в сравнение с оная слава, която ще се яви в нас. Пъй тварите с нетърпение ожидат прославянето на синовете Божии, защото тварите се покориха на суетата не доброволно, а по волята на Оногова, който ги покори, с надежда, че и самите твари ще бъдат освободени от робството на тлението, при славното освобождение на синовете Божии. Защото знаем, че всички твари заедно с и се мъчат до сега. И не само те, но и ние сами, които имаме начатъците на Духа. И ние сами стенем в себе си, очаквайки осиновение и скупване на нашето тяло. Защото нашето спасение е в надежда. А надеждата за онова, което се вижда, не е надежда. Понеже защо ще се надява някой за нещо, което вижда? Кога пък се надяваме за онова, което не виждаме, с го очакваме. Също и духът ни подкрепя в нашите немощи, защото не знаем за какво да се помолим както трябва, но сам духът ходатайства за нас неизказани въздишки. А оня, който изпитва сърцата, знае каква е мисълта на духа, понеже е по волята на Бога ходатайства за светиите. При това знаем, че на уния, които любят Бога и са призвани по Негова воля, всичко съдейства към добро. Защото които Той е предознал, тях е предопределил да бъдат сходни с образа на сина Му, та да той да бъде първороден между многото братя. А които е предопределил, тях е призвал. И които е призвал, тях е оправдал. А които е оправдал, тях е прославил. Какво проче ще кажем на това? Ако Бог е за нас, кой ще е против нас? оня, който и собствения си син не пощади, а го отдаде за всички ни, как няма да ни подари с него и всичко? Кой ще обвини избраниците Божии? Бог е, който ги оправда. Кой е, който ще осъжда? Христос Исус, който умря, но още и възкръсна, който е отдясно на Бога, който и е ходатайства за нас. Кой ще ни отлъчи от любовта Божия? Скръп ли, притеснение ли или гонение? Глад ли или голотия? Опасност ли? или меч. Както е писано, заради тебе весь ден ни умъртвяват, смятат ни като овци за клане. Но във всичко това удържаме преголяма победа чрез оногова, който ни възлюби. Защото аз съм уверен, че ни смърт, нито живот, ни ангели, ни власти, нито сили, ни настоящи, нито бъдеще, ни височина, ни дълбочина, нито друга някоя твар, ще може да ни отлъчи от любовта Божия в Христа Исуса, нашия Господ. Раждането е велик процес, подобен на създаването на нов свят. Това, което внася радост и веселие в живота, което създава идеал и стремеж на човешкия дух, е законът на раждането, на възраждането. Буквата Р, с която започва думата раждане, е иероглифен знак и означава ръката, която хваща, държи нещо. Нима видният писател или поет, като взима перо в ръката си, не държи нещо велико. Нима знаменитият философ, като взима перо в ръката си, не държи нещо велико. Нима прочутият и славен пълководец, като държи сабя в ръката си, не мисли за нещо велико. При все това обаче, има една голяма опасност за човека да не изпадне в дребнавостите на живота, които проистичат от проявите на неговото животинско съзнание. Всички хора не разбират еднакво свещените книги. Това зависи от много обстоятелства, от устройството на човешкото тяло, от неговия мозък, от някои наследени черти на родителите, както и от закона за прераждането или от закона за кармата. Кармата е закон създаден от самия човек вследствие отклонението на човешкия дух от орбитата на неговия път. За да се разбере как става това отклонение, изисква се дълбока мисъл. Разрешението на този въпрос не е за деца, нито пък за хора, които се хранят още с мляко или се занимават с обикновени работи в живота. Той е философски въпрос, който не се отнася до хората, които мислят само да се осигурят. Всеки човек, който е дошъл на земята, все мисли да се осигури по някакъв начин. Но той трябва да знае, че мисълта за осигуряване се дължи на велик вътрешен импулс в съзнанието. В човека има нещо божествено, което иска да го осигури и го тласка в известна посока, но той, като не разбира това, изпада в положението на онзи индуски философ, който се разговаря с хората чрез движение на ръцете си. Обаче, когато трябвало да се разговаря с някого, нито той разбирал движенията му, нито него разбирали. Този философ живял във времето на един от древните царе. Царят на държавата, в която живеел философът, бил Брамин. Като се научил, че в царството му имало такъв човек, който могъл да се разговаря и разбира по движение на ръцете, царят повикал един от своите жреци, служител на Брама, и му казал, в моето царство живе един философ, който може да се разговаря с хората и да ги разбира само по движенията на ръцете им. Затова искам да намериш някой подобен на него с разбиране на това изкуство, за да се поразговорят и двамата пред мене. Ако не намериш такъв човек в царството ми, ще изгубиш моето благоволение. Замислил се жрецът. Де ще намери такъв човек? Един ден минава покрай една браснарница. Браснарят, като го видял толкова замислен, спрял го и му казал «Братко, защо си толкова замислен?» «Остави ме, то не е твоя работа». «Отде знаеш, може би ще ти помогна с нещо. Кажи ми само, какво те мъчи?» Жрецът му разправил всичко. «Не се безпокой. Аз мога да се разговарям с хората чрез движение на ръцете и ги разбирам. Ще мога да се разбера и с този философ, Жарецът се зарадвал и се върнал при царя с радостната вест, че намерил човек, който можел да се разговаря чрез движение на ръце. Царят извика образнария философ и ги накарал да застанат на известно разстояние един от друг и оттам да се разговарят. Разговорът започнал. Философът дигнал единия си пръст нагоре, а браснарят двата после философът дигнал едната си ръка нагоре, а браснарят му отговорил с двете си ръце, като поставил едната над другата. След този разговор царят запитал философа, какво каза на браснаря с дигане единия пръст на ръката си? Казах му, че има само едно същество в света, което управлява всички работи. Ами той какво ти отговори? Той ми отговори, че две същества управляват света – Бог и царят – Тами после какво му каза, като си подигна ръката нагоре? Казах му, че ще вали дъжд, а той ми отговори с двете си ръце, че след дъжда трева ще поникне. Тогава царят каза, няма какво да се мисли повече, добър философ е този човек. След това той се обърнал към браснари и го запитал, какво ти каза философът, като дигна пръста си нагоре? Той каза, че ще ми извади едното око. Ти какво му отговори? Че ще му извади и двете. После като дигна ръката си нагоре, какво разбра от философа? Че като ми извади окото, пет души ще дойдат в негова защита. Ти какво му отговори? Като извади и двете му очи, десет души ще ми дойдат в защита. Казвам, някои от съвременните религиозни хора се намират в положението на браснаря и философа. По същия начин и много мъже и жени, учители, ученици изпадат в подобно положение и тълкуват нещата по своему. Питам, как разбирате света, като философа или като браснаря? Днес целият свят е пълен с браснари. Те казват, обесете този човек, обесете онзи човек. Най-лесният занаят е браснарството. Повикате браснаря в дома си и той веднага снема брадата ви. Какво е изкуство има в това? Наточи бръснача си, намаже лицето с сапун и снема всичките косми. Питам. Браснарят по този начин разрешава ли въпроса за никненето на космите? Не. Напротив. Колкото повече се бръсне брадата, толкова по-дебели и груби стават космите. Ако не се роди някой от вода и дух. За да се разбере смисъла на раждането, Изисква се човек с висока култура, а не с разбиранията като на Браснаря. Хора с разбирания като на Браснаря казват: Няма нищо особено в процеса на раждането. Всяка майка ражда. Това е повърхностно схващане на нещата. И за това именно често се употребява следната поговорка: Жени мома да не е дома. Или когато искат да похвалят някой момък, казват: Левент момък като планина. Това са иносказателни изречения. Те са хубави, но ако се тълкуват буквално, губят своя дълбок смисъл. Духът на някой момък може да бъде като планина. Мисълта му може да бъде велика и мощна, но той сам по форма не може да бъде като планина. При процеса на раждането духът засяга мощното, великото в човека. Всеки, който иска да върви в Божествения път и да стане човек в пълния смисъл на думата. Най-първо трябва да бъде безстрашен. Второто качество, което трябва да притежава, е смирението. Наблюдавайте животните и ще видите, че смирението не съществува в тяхното царство. Значи то е качество само на човека. Срещате някой кучевирно опашка върви. Виждате някой пуяк, разпере опашка, върви гордо и казва, знаете ли кой съм аз, знаете ли какво мисля. Гледате някой петел, качил се на бонището, кукурига и си мисли, няма друг певец като мен, не. Дали точно така мисли петелът, не зная. Това е мое тълкование. Значи, две положения може да има тук. Или петелът е прав, че като него певец няма, или моето тълкование не е право. Трето качество, което характеризира човека като истински човек, е справедливостта. При това, за да се застъпи човек за известна истина, той трябва да бъде смел. Страхливите хора не могат да бъдат справедливи. Човекът на истината, на правдата, предполага абсолютно безстрашие. На страхливия човек не може да се разчита. Дойде ли до някое опасно място, той веднага ще избяга. Страхливият момък, преди да се ожени, казва на своята възлюбена, че обича, че е готов на всякакви жертви за нея. Обаче, щом се ожени, не минават две години и той избягва не на обещанията си. Ще ви разправя един пример, да видите доколко страхливият момък може да издържи в своята вярност и страши. Един млад българин, много страхлив, се е влюбил в една млада, хубава мума. Един ден и двамата тръгнали на път, но трябвало да минат през една голяма, гъста гора. Той казал, не се страхувай, на мене разчитай. Аз съм силен, безстрашен човек. Няма да те оставя сама при каквото положение да изпаднем? По едно време, насреща им се задава една мечка. Момъкът веднага се качил на едно дърво и оттам казал на своята възлюбена Не се плаши, не мърдай, аз от тук ще цъкам. Неговата възлюбена била умна мома. Тя веднага се простряла на земята и се престорила на мъртва. Мечката се приближила до нея, подушила я и казала Слушай, не се жени за своя възлюбен. Аз дойдох да те избавя от него. И сега някой казва: Аз имам висок идеал. Питам, как постъпваш със своя висок идеал? На дървото отгоре ли го закачваш или го заравяш в земята, да израсте, да се развие, да цъфне и да даде плод? Кое е по-хубаво, да оставите житното зърно да седи в хамбара или да го заровите в земята? По-хубаво е да го заровите в земята, отколкото да го оставите в хамбар. Идеалът на житното зърно не седи в хамбара. Ако посаденото зърно или семе израсте и устои на всички бури, на всички снегове и дъждове, то има висок идеал. Често ние уподобяваме външната, видимата природа на разумния невидим свят, чрез който Бог въздейства на нашите души. Сега някои питат. Вярваш ли в Бога? В кой Бог? В света има много богове. Още от най-стари времена хората си създавали богове, пред които падали на колене, молили им се, тамяни им кадили, но те не ги чували, никакъв отговор не получавали на молитвата си. Днес същите хора със своите атавистически мисли казват, молим се на Бога, но той не ни чува. Казвам, молят се тези хора, но на някои от многото богове, които не са живи. Охото на Живия Господ е толкова чувствително, че ако му се помолите от сърце, с пълно смирение, с вътрешна чистота и благоговение, каквото духовният човек трябва да има, вашата молитва непременно ще бъде прията. Обаче, молите ли се на Бога, а същевременно мислите как да използвате този онзи, молитвата ви няма да бъде прията. Това не е човещина. Това и животните вършат. Сегашното състояние на човека е резултат на три велики принципа, които са действали някога в миналото, действат в настоящето, ще действат и в бъдещето. Първият принцип е обикновеното човешко съзнание, което работи за смягчаване на твърдия елемент в човека. В това съзнание има само две точки. Едната, от която човек излиза, и втората, към която отива. В това съзнание човек пътува само вечерно време като се ръководи в пътя по втората точка. Щом дойде до нея, той се спира и казва: Свърших работата си вече. А по-нататък, какъв е външният свят, какви условия за развитие има, това не влиза в кръга на обикновеното съзнание, което се изразява с права линия. Правата линия представлява граници на плоскостта или отношения между две разумни същества. Вторият принцип, представлява преходното състояние от обикновеното съзнание към самосъзнанието, което се изразява чрез плоскостта. В това отношение животните имат съзнание, но нямат самосъзнание. Следователно, съзнанието, което представлява живот на правата линия, не се движи изключително в границата на правата линия, но се движи в посоки извън правата линия, като образува плоскост тази плоскост граничи пак с прави линии. Щом човек излиза извън възможностите на правата линия и образува плоскост, той минава вече към самосъзнанието. Самосъзнанието може да се уподоби на зима, когато всичко е покрито с сняг. При това положение, дето и да отиде човек, той вижда навсякъде сняг, не намира условия за работа. Такова е положението на съвременния човек. Такива са условията, при които той днес живее. Някой казва, ледено е сърцето ми, нямам условия за живот. Защо? Зима е вън. Погледнеш от прозореца, всеки се свил в стаичката си. Нарязал си малко дравца, постоянно подклажда огъня си и за никого отвън не мисли. Отвън се издават закони, проповядват се учения, а отвътре всеки влязал в себе си и само за себе си мисли. И след всичко това, иди хлопай по чуждите врати. Някъде ще те приемат, а някъде и 10 пъти да хлопаш на вратата им. Нито ще те чуят, нито ще ти отворят. Имаш нужда от нещо, минеш покрай някой човек, помолиш му се, той ти казва, ах мисъл от тук. С това той иска да каже, аз разрешавам само своя въпрос, а не и твоя. Но някъде този човек е прав. Всеки сам трябва да разрешава въпросите си. Когато казваме, че трябва да правим добро, ние не подразбираме закона на самосъзнанието. В живота на самосъзнанието съществуват само понятията за добро и за зло. Но там не съществува правене на добро. Човек, който живее в самосъзнанието и прави добро, някому казва: Аз ще ти направя едно добро, ще ти дам пари на заем, но с 25% лихва. Трябва да знаеш, че аз съм добър човек. Не ти искам 30% лихва, както другите хора, но само 25%. Да, това са пари взети с сложна лихва. Питам, в какво седи доброто? То е все едно да имаш само 10 000 лева дълг за къщата си, който след време нараства толкова много, че продават къщата ти. Наблюдавайте, например, как живеят съвременните хора. Какви отношения се завързват между тях? На каква база се поставят и разрешават най-сериозните въпроси? Някоя мама иска да се жени. Какво правят близките й? Харесат един момък и гледат дали той е здрав, снажен, дали е богат, има ли къща, пари и така нататък. Ако момъкът отговаря на тези условия, казват, отличен човек е този момък. Когато избират мома, също те й гледат дали е здрава, снажна, богата и така нататък. Ако и тя отговаря на тези условия, казват, отлична е момата. В тези разбирания за живота няма никакъв морал. В живота на самосъзнанието човек се учи чрез страданията. Само чрез страданията той познава, че в света има още по-велико състояние от това, в което днес се намира. В това състояние именно човек може да разреши великите проблеми на живота. Днес могат да дойдат най-велики поети, учени и философи да говорят на света, но с това въпросите не се разрешават. В умовете на съвременните хора трябва да стане велика вътрешна промяна. В умовете на майки, и бащи, братя и сестри, учители, ученици трябва да стане коренно преобразуване. Не е достатъчно човек да съзнава само, че е грешен, че се е опетнил, че е ял и пил, че е паднал в локва и се окалял. Съзнае ли да изправи погрешката си? Това е важното. Някой казва, аз съзнавам, че съм грешен, признавам греховете си. Кой ли хвар не знае, че взима лихва повече, отколкото трябва? Кой мъж не знае, кога се отнася зле с жена си, но казва, жена е тя, трябва да се подчинява на мъжа. Когато някоя жена има дълъг език, не знае ли тя това, знае. Обаче, каквото мъжът ти донесе, тя все недоволна остава. Човещина ли е това? В какво се проявява благородният човек? И след всичко това, когато им дойдат гости, мъжът казва Добра е моята жена. Жената пък казва Добър, благороден е моят мъж. Това са думи, които се говорят само пред гостите. Щом си отидат те, жената пак не е добра и мъжът пак не е благороден. Жената започва Моят мъж е малко захласнат. Дойде ли нова година, коледа или велик ден, той нищо не ми купува, никъде не излиза с мене, не храни майко. Така се оплаква жената пред съседките си. Коя е побудителната причина, за дето тя говори лошо за мъжа си? Крайното користолюбие. По този начин тя иска да предизвика съседките си да отидат при мъже и да го бутнат от тук, от там, да го заставят да й купи нещо ново. Де е моралът в тази постъпка? Ако мъжът трябва да се кара с Остен да изпълни задълженията си, както заставят вол с Остен да оре нивата, Де е тогава разликата между човека и животното? Де е моралната стабилност в човека? Казвам, като изнасяме и лошите, и добрите страни на живота, с това не го опрекваме. Ние трябва да знаем, че това са преходни състояния на самосъзнанието. Самосъзнанието е процес на чистене. Да съзнаваш нещо, значи да се чистиш да изплащаш дълговете си, да уреждаш разбърканите си работи и да се приготовляваш за новия живот. Ето защо животът на самосъзнанието е преходен. Някой казва, аз съзнавам, че имам дълг към своя народ. Какъв е този дълг? Да отидеш да се биеш за народа си. Като отидеш да се биеш за него, ще го освободиш ли? Кажете ми, от толкова хиляди години насам, кой народ се е освободил чрез войни, чрез бой, насилие? трябва да се бием. Но как? Хората трябва да предприемат едно велико сражение, една велика война. Кога? Когато всички, като безброй малки реки от разни посоки, се слеят в едно голямо, велико море или в една мощна, пълноводна река, която дето мине, всичко напоява в света. Това значи война. Време е вече човек да влезе в третия принцип на живота, да мине от самосъзнанието в божественото съзнание или в космическото съзнание. Според езика на Евангелието, това значи да се роди човек от вода и дух. Тук думите космическо съзнание са заместени с думите ще им отнема каменното сърце и ще го заместя с ново. С други думи, Бог ще ни отнеме каменното съзнание и ще ни даде ново космическо съзнание, което разрешава въпроса на безсмъртието. В самосъзнанието като живот на плоскостта ние представляваме страна на някакво тяло. Казват за някого, той е страна на какво? На куба, например, какво е кубът? Тяло с определена форма, големина твърдост, с определен обем и така нататък. Да, но въпросите не се разрешават с твърди тела. Какво разрешават не златото? Какво разрешават къщи? Какво разрешават параходите, автомобилите и аеропланите? Те разрешават нещо малко, но не разрешават същността на нещата. Те не разрешават великия идеал, към който се стреми човешката душа. За в бъдеще обаче, когато човек ще живее в космическото съзнание, той ще дойде до правилно разрешение на въпросите. Тогава няма да чакаме да дойде някой аероплан, да се завърти колелото и да тръгнем на път. Питам с какво пътува слънчевата светлина? По какъв начин се пренася слънчевата енергия през пространството? Учените хора казват, че светлината произвежда известен род трептения. Съгласни сме с това, но кой произвежда тези трептения? И как се произвеждат те? Учените казват още, че светлината пътува с грамадна бързина и вследствие на това между частиците и се образува известно търкане. И това е вярно. Обаче трябва да се знае, че движението на всеки предмет, на всяко тяло се обославя от участието на разумни същества. Колкото разумността е по-голяма, толкова и движението, предизвикано от тази разумност, е по-интензивно. И тъй, когато говорим за любовта, за мъдростта, за истината, за правдата, за добродетелта, ние подразбираме вечното начало, космическото съзнание, което обхваща всичко в себе си и към което всеки трябва да се стреми. Само в неговите условия нашето тяло ще се оформи и пресъздаде. Апостол Павел казва: Сега имаме плътско тяло, но когато дойде космическото съзнание, ще се създаде духовното ни тяло. Каква разлика има между плътското и духовното тяло? Плътското тяло умира, а духовното не умира. Плътското тяло страда, а духовното не страда. Противоречията в живота съществуват за плътското тяло, а за духовното тяло няма никакви противоречия. Духовното тяло живее в вечна радост, в разбиране дълбокия смисъл на живота. То живее в вечния живот. Сега, според законите на самосъзнанието, ние казваме, че земята се върти. Питам. Колелото на аероплана вечно ли се върти? Не. Колелото се върти само когато аеропланът пътува. Знаят ли тогава съвременните учени, кой пръв завъртя колелото на земята да тръгне на път? Преди колко милиарди години земята излезе от своето пристанище и тръгна да пътува из пространството? След колко милиарда години ще стигне в друго пристанище? Когато се говори за пристанище на Земята, ние разбираме, че тя е тръгнала от пристанището на обикновеното съзнание и се стреми към космическото пристанище, дето ще пусне котва. За сега Земята е дошла до средата на своя път. Още много път има тя да изминава, докато стигне в космическото съзнание. Мнозина ще кажат, значи много има да се чака. Няма защо да се чака, но с нея заедно ще се пътува. Човек, който чака, той не работи. За обяснение на мисълта си, ще ви представя следния контраст. Това, което е настояще за обикновеното съзнание, е минало за самосъзнанието. Бъдещето за самосъзнанието пък е настояще за космическото съзнание. Следователно, ако някой човек седи и чака реализиране на своите идеали, без да работи, може да чака милиони години, но те няма на готово да дойдат. Всеки, който схваща тази идея и живее според нея, той има условия да се подигне. Той може да влезе вече в новия живот. Очите му веднага ще се отворят. Телефоните му веднага ще заработят. Който влезе в космическото съзнание, ще се намери пред един свят абсолютно жив. Слънцето за него няма да бъде само едно светло тяло, но ще живее и ще му проговори на негов език. То ще почука на телефона му. Кой е там? те да чуете последните важни новини от Слънцето. Това не са измислени, невъзможни неща, но действителни факти. Съществата, които живеят на Слънцето, са разумни. Те се движат в космическото, в божественото съзнание. Тия разумни същества именно са облекли Слънцето в светла, хубава дреха и постоянно се движат около него. Да не би някои същества от по-низък се опитат да влязат в него. Опитат ли се да влязат в Слънцето, те ги изхвърлят навън. И нашата Земя е едно от съществата, които Слънцето е изхвърлило навън. Някога в миналото тя се е разбунтувала против Слънцето и той е изхвърлило вън от себе си. И всички планети, които днес са извън Слънцето, са изпъдени от него. Учените хора създават разни теории за образование на планетите, но аз казвам, че Слънцето ги е изпъдило някога от себе си и днес ги учи. Има планети, които са на разстояние милиони километри от Слънцето. Какви закони ги държат в пространството? Законът на Земното притегляне. Да, има нещо, което привлича хората към един общ център. Този център е космическото, божественото съзнание, чиято дейност е непреривна. Значи, всички тела във Вселената са свързани помежду си и представляват един общ велик организъм. Всички планети, които се подчиняват на този организъм, същевременно са и абсолютно свободни. Между мравката и човекът няма никакво подобие, но има някаква вътрешна връзка. Съвременните хора не виждат тази вътрешна връзка между всички същества, понеже съдят за нещата от гледището на самосъзнанието и казват защо сме се родили и ние не знаем. Създал ни е Бог, но ни е забравил. Не се знае кой кого е забравил. Дали Господ ви е забравил или вие сте го забравили. Човекът в миналото се проявил като неразумно дете, заради което баща му го е изпъдил вън да се учи и да работи. Цялата съвременна бяла раса днес е в положението на блудния син. Християнството дойде в света, за да покаже пътя, по който бялата раса трябва да върви, да я научи на закона на жертвата, чрез който може да се върне към Бога. Блудният син се върнал при баща си, но кога? Когато видял, че господарят на когото служи, се отнася с него по-зле, отколкото са свинете си. Той не му давал да яде даже и от трошковите на свинете, които пасал. Питам, кой е доволен днес от положението си? Сегашният свят е пълен само с недоволни и болни хора. Ако отидете в някои от съвременните болници и клиники, там ще видите хиляди болни от какви ли не болести, нервни, органически, които лекарите не знаят вече как да именуват. Днес лекарите се виждат в чудо. Излекуват една болест, две се явят. Излекуват две болести, четири се явят и така нататък. След всичко това те казват, ние имаме предвид всички хигиенични мерки да не заболяват хората, да намалим процента на смъртността. Да. Ако в едно отношение хората не умират, в друго отношение умират. Ако само физически се подобряват, в друго отношение се влушава положението им. Сърцата им се ожесточават, умът им губи своето равновесие. И след всичко това хората казват, Светът се много наплуди, какво да правим? Да отворим война. Отварят една война, като сегашната, в която избиха около 25 милиона хора. После започват да търсят виновника на войната. Кой е виновникът на войната? Човешкото самосъзнание. Или казано на друг език човешкият егоизъм. Човек иска да устрои живота си вън от Бога. Обаче за разумните хора разрешението на всички въпроси седи в космическото съзнание. Всеки човек има допирни точки с космическото съзнание. Щом дойде в съприкосновение с тях, веднага у него се заражда един вътрешен потик да се обърне към Бога, но не по начина, както съвременните богослови учат. В него се заражда велик импулс към самоотричане от всички материални блага и желание да служи на хората от любов към Бога, да носи навсякъде радост и веселие. Да допуснем, че някой човек е свършил четири факултета, но след време в него се явява желание да служи на Бога. Скоро след това му дохожда противоположна да мисъл. Защо съм толкова глупав? Нима за това съм свършил четири факултета, да слугувам на Ивана, на Драгана? Трябва ли да слизам от висотата на положението си и да ставам слуга? Ето как се изгасват проявите на божественото съзнание в човека. Сега ние говорим за божествените импулси, които се явяват у нас. Някой казва: Щом заживеем божествен живот, всякаква култура, всякаква наука ще изчезне. Не? Тогава именно ще дойде истинската култура, истинската наука, музика, поезия. Ние не казваме, че всичко ще дойде изведнъж. Светът не може да се поправи механически. Това, което имаме днес, е добро. Но ако останем още известно време в това добро, ще умрем. То е толкова добро, колкото е добро положението на някой баща, който за да достави средства на дъщерите и синовете си да живеят добре, е заложил всичкия си капитал при лихваря. Един ден този лихвар ще дойде, ще изнесе навън всичко, каквото имате и ще каже «Всичко това е мое! Вие сега идете и работете!» И външният закон му дава право да постъпва така. Какво ще кажете вие тогава? Ние не критикуваме сегашните закони. Това не се отнася към нашия предмет, но казваме: Ако не се съобразявате с великия закон на живота, бирникът лихварят ще дойде, ще опише всичкото ви богатство и ще го занесе навън. Този лихвар е смъртта. Йоан казва: Ако се не родиш, от вода и дух. Това значи, ако не живееш в космическото съзнание, няма да влезеш в Царството Божие. Този е изходният път в живота. Първото важно нещо за човека е да бъде справедлив. Имаш ли да даваш някому нещо, ще му го дадеш. Ама имал си всичко 10 лева в джоба си, ще му ги дадеш. Щом дойде кредитор да иска парите си, ще извадиш каквото имаш в джоба си и ще му го дадеш. А ти можеш и да погладуваш малко. Само по този начин ще опиташ своята сила, своето достоинство като човек. Мислиш да пътуваш през някоя гъста гора и си казваш, не ме е страх, аз вярвам в Бога. Щом вярваш в Бога, ще тръгнеш през гората без нож, без какво и да е оръжие. По-силно оръжие от вярата има ли? И мечка да срещнеш, ще я погледнеш само и тя ще си замине. Вие не сте опитвали още какво може да направи човек с вярата. Това, което измъчва съвременните хора, са унези наследени качества от деди и прадеди, които прекарали един неестествен живот. Този живот се пробужда сега и в съвременните хора като неестествени желания, копнежи и чувства, които не носят нищо добро за тях. Щом се породи едно от тези желания в някой съзнателен човек, той започва да се критикува, да се самоосъжда, защото не знае откъде проистича това. Невидимият свят обаче постоянно регулира тези неестествени прояви в хората, като им спраща ред страдания. Чрез страданията, разумните същества от невидимия свят казват на хората, не е този пътят, по който трябва да вървите. Някой казва, не знам какво да правя. Станал съм много чувствителен, много нетърпелив, подозрителен. Кой каквото направи, аз мисля, че е насочено против мен. Как да се избавя от това кошмарно състояние? Казвам, тези състояния се дължат на незадоволени човешки желания. Има желания от човека, които с нищо не могат да се задоволят. Мислите ли, че виното може да задоволи жаждата на пияницата? Мислите ли, че соленото ядене ще задоволи жаждата му за вино? Колкото вино и да пие, жаждата за пиене все повече ще се увеличава. Голямото употребление на вино ще разстрои само храносмилателната му система и нищо повече. Чрез пиенето природата го постави в положение на самозабрава, да заспи и да забрави всичко. На другия ден обаче, като се събуди, той всичко си спомня и пак отива да пие, да забрави, да завърши започнатото. Но все пак, остава нещо недовършено. Някой казва, обидиха ме, аз ще им дам да разберат. Питам, като им дадеш да разберат, с това разрешава ли се въпросът за обидата? Как се лекува обидата? Някоя мома обича едно го. Той е любезен, внимателен. Каквото пожелая тя, той го изпълнява. Иска еди какви си дрехи, обуща и той всичко и доставя. Оженят се. Пак върви добре. Един ден тя се скара с него. Обиди го нещо. От този момент силата на неговите чувства към нея се намалява с 10%. От втората лоша дума чувствата му се намаляват с още 2%. И след 10-15 години целувките престават. Нови дрехи, шапки, обувща не се купуват. Мъжът почти не се свърта в къщи и започва да говори. Моята жена стана много лоша. Не търпима я е вече. Казвам. Дойде ли жената до това положение, тя трябва да се обърне към космическото съзнание и да каже: Господи, моят език беше много дълъг, много невъзпитан. С него тикнах мъжа си в лошия път, но помогни ми да изправя погрешката си. Как може човек да изправи една своя погрешка? Според Божественото съзнание, човек може да бъде чешма, от която постоянно да тече вода. Тече ли вода? тя ще измие всички нечистоти на около си. Обаче, тази чешма ще тече само тогава, когато е свързана с великия извор на живота. Кой въздига чешмата? Камъните, от които е направена тя, или водата, която тече от нея? Водата, разбира се. Значи цената на човека се определя от великия живот, който протича през него. И когато животът на космическото съзнание влезе у нас, ние ще имаме нова философия, нова мисъл. И тогава, дойде ли някой при мен да ми чете свои произведения, аз няма да го критикувам. Но ще взема такова участие в неговата работа, като че той и аз сме едно и също нещо. Днес, като дойде някой човек да ви чете свои съчинения, вие казвате, хубави работи са вашите произведения. Щом излезе този човек навън, вие казвате, не са толкова хубави произведенията му, но нека намажа малко колата му, да се порадва. Кое положение е по-хубаво да слушам някой да ми свири или аз да свиря, а други да ме слушат? И двете положения са необходими. Някога ще слушам, някога ще ме слушат. Не може да се нарече човек този, който не знае да слуша. Първото качество необходимо за човека, който иска да влезе в космическото съзнание, е послушанието. В живота на самосъзнанието има подчинение, робство, а в живота на космическото съзнание има послушание. Който не знае да слуша, нищо няма да придобие. Когато обичате някого, как го слушате? Слушате го без отекчение и усещате, като че във вас се влива някакъв еликсир, който ви ободрява и съживява. Като си замине любимият ви човек, казвате, много нещо ми остави този човек. Това значи да любите и да ви любят. Много от съвременните християни казват Ние сме християни от рождението си още. Това само не е достатъчно. Истинският християнин ще вземе своя инструмент и ще засвири. Ще предаде божественото изкуство както си е. Не е достатъчно само да нарисуваш една гарга, но така да я нарисуваш, че който я види да се очуди да не може да познае рисунка ли е или естествена. Ще ви приведа примера за двамата гръцки скулптори, които показали своето изкуство един пред друг. Първият от тях направил един грост, който бил тъй майсторски изработен, че измамил птиците, които дошли да го кълват. Вторият пък изваял един вуал, с който покрил образа на една от гръцките богини. Другарят му, като видял вуала, приближил се към статуята с намерение да вдигне вуала, той се обърнал към скулптора с думите «Не ме заблуждавай, дигни вуала на богинята!» Първият измамил птиците, а вторият – човека. Да можеш да предадеш вярно нещата, в това седи истинското изкуство. Голямо изкуство е като говориш, да можеш да предадеш това, което се крие в душата ти, да можеш да изразиш своята любов. Говори ли ти някой, не казвай, че той те залъгва. Ако работата е за залъгване от 8000 години на сам хората, все си говорят и все се залъгват. Грешката не е само в този, който говори, но и в този, който слуша. Ако вие сте човек, който се стреми към безсмъртие, към космическото съзнание, като ви говори някой безсмъртен човек, вашият живот моментално ще се измени и ще се намерите обиколени от много брати и сестри. Ще кажете, кой знае дали е така? Докато живеете на плоскостта, ще казвате кой знае. Но когато дойдете в положението на хора, родени от вода и дух, нещата ще бъдат за вас точно определени. Духът ще донесе абсолютната справедливост. Водата ще донесе мекотата и чистотата. Чистотата ще донесе здраве, а здравето – светлина. Тогава животът ви няма да бъде мъчение и труд, а работа и наслаждение. ако се не родите изново от вода и дух. Някои от вас сте едва заченати. Други сте по на един месец, трети сте по на два месеца, четвърти на три месеца, а малко хора има, които са на девет месеца. Но всеки, о когото божественото се е заченало, трябва да го пази. Дълъг период се изисква, докато се родите изново от вода и дух. Ако вървите по закона на самосъзнанието, това раждане е въпрос на далечното бъдеще. Ако вървите по закона на космическото съзнание, то може да бъде в настоящия момент. За самосъзнанието, разстоянието от Земята до Слънцето е милиони километри, когато за космическото съзнание това разстояние може да се вземе само за 8 минути. Ако пътувате с крилата на самосъзнанието, трябва да имате един бърз тренс, с който ще изминете разстоянието от Земята до Слънцето за 250 години. Това не е за осъждане, нито за самоосъждане. Задачата на човечеството е да се чисти всеки момент и да върви напред. Няма какво човек само да признава греховете си, но той трябва да се обърне към Бога, да възприеме Неговата любов, мъдрост и истина по новия начин, по начина на космическото съзнание и да ги приложи в живота си. Човек не трябва за вечни времена да остане твърдо тяло, нито пък страна на някое тяло, но да има отношение с хората като души, които живеят в едно тяло, т.е. в вечна хармония. Когато една душа живее в космическото съзнание, тя може навсякъде да бъде прията. Ако живее на земята, тя може временно да я напусне, да отиде на слънцето, да се разговори със своите любими и после пак да се върне на земята. Тази душа е свободна да се разхожда, дето иска и слънчевата система. От гледащите на самосъзнанието ще кажете, може ли човек да пътува до слънцето? Може. Има вътрешно, духовно пътуване. По физически начин не може да се отиде до слънцето, но по духовен начин може. Когато се говори за живота, ние имаме предвид неговата външна физическа страна и вътрешна духовна страна. От материално-физическо гледаще нещата стават мъчно. Изисква се вечност. Едно число с 15 нули. Денят на Брама. Що ми стече това число? Ще изтече и Божественият ден. След което ще настане Божествената нощ. Пак същото число с 15 нули. Изчислете колко милиарди години правят тези числа. Денем Бог твори, а нощем, когато спи, Той образува новите светове в себе си. Тъй, защото в Бога има постоянен, вечен процес на творчество и създаване. Следователно, щом Бог постоянно твори и създава, по същия начин и ние трябва да създадем в себе си нов свят. На съвременните хора липсва нещо идейно. Те търсят своето спасение отвън. Те чакат като просици пред вратата на някой богат човек да им даде нещо. Срещате някой беден човек, проси от вас. В този момент вие може да нямате пет пари в джоба си, но ако бръкнете в неговия джоб, ще намерите не по-малко от 200 лева. Защо пази тия пари? Той гледа да се осигури отвън. На другите хора се надява. От тях очаква спасението си. Този човек трябва да намери някакъв начин сам да се прехрамва. Чрез просия човек не може да се изправи. Тя е само един метод. От духовно гледаще само горделивите хора са осъдени на просия. Някога те са били много горди и за това са изпратени на земята, като просеци да се смирят. Когато в сиромахът започне да разбогатява, главата му от части се деформира. Деформирали се главата ви, молете се да изгубите богатството си, да осиромашете и по този начин да се смирите. Гордостта сваля човека надолу. Когато някой човек достигне високо духовно положение и започне да мисли, че няма подобен на него, той е осъден на падение. Каже ли поетът или музикантът, че няма подобен на себе си, той се намира на лъжливия път. Дарбите на човека зависят от тези, които го слушат, които го обичат. Те дават сила за проявление на неговите таланти. Ако говориш пред хора, които те обичат, ти ще говориш повече и по-красно речиво. Ако говориш пред хора, които не те обичат, ти ще говориш по-малко и по-лошо. Следователно, дарбите зависят от любовта. Ако майката има любов в себе си, тя ще роди велик и нялен син. Ако няма любов в себе си и живее повърхностен, дребнав, лекомислен живот, тя ще роди обикновен си, подобен на нея. Когато някоя майка иска да роди нещо велико, тя трябва да е подготвена за това, да съзнава своето предназначение. Човек не може да роди една възвишена идея, ако той сам се занимава с дребнавостите на живота. Хората сами създават възвишените идеи. Те сами създават и обикновените идеи. Да служим на Бога, това е велика, божествена идея. Да служим на хората със своя ум, със своето сърце и със своята воля. И това са божествени идеи. Обаче да продадем на хората своя ум, своето сърце и своята воля, това вече не е божествено. След всичко това, може ли човек, който се продава, да съди онзи, който служи на Бога? Ако той го съди, ще му кажа, вземи ти си и свири, аз ще дойда да те слушам. Който съди, трябва да даде образец. Днес човечеството не се нуждае от религии, то не се нуждае от храмове. Ако е въпрос за храм, по-хубав храм от небето няма. Дигни очите си нагоре към небето, погледни звездите и кажи, Господи, благодаря ти за всичко, което си създал. Ако и след това искаш нещо хубаво, обърни внимание на боболечиците, на птичките, на растенията, на чистите кристални извори и нека в тебе се зароди велико вътрешно желание да се позанимаеш с тях, да научиш защо са създадените. От всичко това ти трябва да изпиташ красив трепет на своята душа. Питам, какво правят съвременните хора? Като се намерят пред някой чист планински извор, изведнъж натопяват вътре калните си обуща да ги измият, неприятелно. Намираш ли се пред такъв извор? Ще се спреш при него с благоговение. Ще свалиш шапката си, ще измиеш лицето си, ще пиеш от водата му и ще кажеш: Господи, помогни ми да изчисти сърцето си и да просвети ума си като водата на този извор. Изворът е жив. От хиляди години при него седи някой възвишен дух и работи, изпълнява своето предназначение. Затова отидете ли при някой извор, пийте от водата му, измийте се и благодарете. Казвате, вярно ли е всичко това? Питам. Вярно ли е, че ме слушате сега да ви говоря? Вярно ли е, че сте българи? Има реални неща в света, но има и нереални. Реалните неща нямат начало, нямат и край. Казвате, апостол Павел е проповядвал някога в миналото Христовото учение. Не, той не е проповядвал само в миналото. Той проповядва и сега. Ние не гледаме на Христа и на Неговото учение като на минало нещо. Ние не гледаме на Христа и на Учението Му като нещо, което ще дойде в бъдеще. Ние гледаме на Христа и на Неговото учение като на вечно настояще. Казвате за някого, този човек се мисли за нещо по-горе от Христа. Така може да мисли само този, който живее в закона на самосъзнанието. Ръката не може да се отдели от тялото и да каже, че тя седи по-високо от него. Всички трябва да знаете, че съставлявате едно цяло, в което всеки заема своето определено място. Ние знаем кое място в цялото заема Христос, кое е апостол Павел, кое е Буда, кое е Шекспир, кое е Бетховен и така нататък. Ние точно знаем местата на всички хора и поставяме всеки на неговото определено място. Нито по-горе, нито по-долу от това, което им е дадено и което те заслужават. Например, никой до сега не е дал на Бетхове на това място, което ние му даваме. За в бъдеще ще дойдат музиканти, които ще създадат нещо повече от Бетховена. Ще кажете, възможно ли е това? Ако вашето дете днес къса букваря си, когато стане възрастен човек на 33 години, той ще създаде нещо хубаво, велико. Той може да стане велик музикант или велик поет или велик художник. Когато човек стане на 33 години, когато създаде нещо хубаво и велико в своя живот, той може да се нарече вече истински човек. И тъй, млади и стари. Всички трябва да се освободим от заблужденията и да разберем, че живеем в настоящето. Някой казва, не мога да търпя, ще търпиш. Не мога да бъда милостив, ще бъдеш милостив. Слаб съм, ще станеш силен. Щом влезем в космическото съзнание, ние ще придобием качества, необходими за бъдещото положение или за синовете Божии, които ще могат да преодоляват всички мъчноти. Казано е, роденото от плътта плът е, роденото от духа дух е. Ако живеем по плът, ще умрем. Ако живеем по дух, ще придобием вечния живот. Вечният живот, новият живот, включва всичко в себе си. Всички религии водят до вратата на космическото съзнание. Всички вярвания, с които до сега сме били облечени, ще останат на страна. Казано е в писанието, ние няма да умрем. Ще се изменим. Това подразбира, че като влезем в космическото съзнание, ще се облечем с нови дрехи. Ще се изменим. Новите дрехи представляват новите разбирания, новите вярвания, с които нашето сърце, нашият ум и нашият дух ще се облекат. Щом се облечем с тия нови дрехи, тогава ще бъдем братя в пълния смисъл на думата и ще се познаем. Можеш да имаш брат само в живота на космическото съзнание. Сега всички трябва да работим за своето самоусъвършенстване. Готовите души за нов живот трябва да влязат в космическото съзнание, за да отворят място на другите. Този е пътят, по който ще дойде спасението на човечеството. Когато хората възприемат новото учение и заживеят в космическото съзнание, омразата, зависта, недоволството, всички отрицателни черти в живота на човека ще изчезнат. Това се разбира в стиха Господ ще заличи всичките ни грехове. Всичко отрицателно, което носим от живота на съзнанието и самосъзнанието, ще се заличи и вече няма да бъдем хора, прегърбени от тежестите на живота, изтощени от неуспехи и недоразумения. Сега гледаш някой, върви отчаян, замислен. Какво си се замислил? Мисля как да изкарам прехраната си. А значи самосъзнанието разрешава въпроса за прехраната, а космическото съзнание разрешава въпроса за любовта към Бога. Разрешим ли този въпрос, любовта ще донесе своето изобилие, от което ние ще се храним. Тогава цялата Земя ще се превърне в райска градина, в която ще има работа за всички кой каквито дарби или възможности има, ще се прояви. Някой може да пише, ще му дадат условия да напише най-хубавата си работа. Сега седите без работа, без импулс в живота и казвате, остаряхме вече. Защо сте остарели? От много грижи, от безверие. Вие не вярвате в настоящето, а вярвате в бъдещето, което носи смърт. Не, в настоящето ще вярвате. Ще вярвате в отца си, както синът вярва в него и приема неговия живот. Щом вярвате в Отца си, и Той ще живее във вас. Всеки, който живее в космическото съзнание, само Той може да разбере какво значи да имаш съприкосновение с Бога. Най-малкото докосване до съзнанието на Бога донася такава радост за душата, за която Павел казва: Щастието, което ни очаква за в бъдеще, не може да се сравни с богатствата на целия свят. Само по този начин животът ни ще бъде песен и музика. Мисълта ни ще бъде като Божията мисъл, чувствата ни като Божиите чувства, действията ни като действията на Бога. Вземем ли перото, от него ще се изливат велики, свещени мисли. И който прочете написаното, ще каже, благословена да бъде реката, която е написала тези слова. Благословена да бъде устата, която е изрекла тези слова. Питам, този живот няма ли смисъл? казвам, до сега вие всички сте имали само предчувствие за това велико съзнание. Пожелавам на всинца ви да преживеете поне един такъв ден. Ако не можете цял ден, поне за един час или за една минута или най-малко за една секунда да имате съприкосновение с Божественото съзнание, този кратък момент ще донесе блага на душата ви за хиляди години. Незабравим момент е той. Велико събитие за целия космос е да се приближи Бог до някоя душа. Всички същества, и висши и ниши, ще отправят всичкото си внимание към тази душа и ще я питат какво ти каза Господ. Този е най-тържественият ден в живота на душата и ангели, и богове и свети, и всички ще се заинтересуват от нея. Всяко докосване на Бога до една душа означава откриване на нов велик свят. Този човек може вече да каже. Аз живея в Божията любов. Дишам светлината на Божията мъдрост. Движа се в великата Божия истина, която носи свобода и простор за душите, като раздавам всичко, което Бог ми е дал. Човекът наистина разполага с неизчерпаемо богатство. Той живее в изобилието на Божията любов. Пак ви пожелавам да преживеете този велики и славен момент, който представлява идването на вашия възлюбен. Дойде ли този момент, всичко старо, всичко преходно ще се обесмисли. Този момент може да бъде още днес в настоящето, в което се движите и живеете. Само този момент е в сила да смекчи човека, да измени лицето му и да го облагороди. Влезете ли в живота на космическото съзнание, всякаква лъжа, всякаква неправда ще изчезне от вас. Тогава вие няма да приличате на онзи богаташ, който се скрива от всички посетители, които отивали при него за материална помощ. Отива един беден поет при този богаташ, да му иска някаква парична помощ, но той казва на слугата си, «Кажи, че ме няма в къщи!» Един ден богаташът има нужда от поета и отива в дома му. Което ти излиза сам пред богаташи и му казва, Днес не съм дома си, не мога да ви приема. Как той? Нали този, с когато говоря сега, ще вие сам поетът, когато търся. Не вярвате ли, че не съм дома си? Как аз можах да повярвам на вашия слуга, че ви няма вкъщи, а вие не вярвате на мене? Нали, вие сте поетът? Да, аз съм, но не съм за вас. Казвам, така се приемат хората, когато живеят в самосъзнанието. Обаче, когато влязат в космическото съзнание, те ще отворят широко вратата си за своя приятел с братска усмивка, със света лум и с чисто сърце. Какъв по-хубав прием от този може да очаквате? Няма по-хубаво нещо от това да разполага човек с вътрешен мир и доброта. Какво по-хубаво от това да виждаш навсякъде Божията любов, Божията мъдрост и Божията истина? Няма по-добри условия за работа от този живот. И тъй, пожелавам на всички да преживеете момента на съприкосновение с Бога, който ще събуди в душите ви непреодолимо желание и силен копнеж за постигане на новия живот. Живота на Божественото, космическото съзнание.